бъде един посъвърден кирикъл и предпасен на всяко спасение. Очаквайте блаженната надежда и пришествието на нашия Спасител Исус Христос. Защото Той е царството и силата и славата на веки. Господи Исусе Христе, който каза на апостолите си мито оставил на мисля, гледай за решенията ни, а на вярата на Твоята църква. И съгласно волята си, благодаря на Твоиш годиниш и който ще бъде църваш с ръковете на ръковете. Пред Господен, да бъде книги с вас. Умерете се взаимно.
днешния ден започва така наречената Велика, голяма и светла седмица в имена Иоанн. Може да кажем, че тя е сърцето на цялата политическа година, най-важната за нас. Във вторник, 14 април, в 9 часа, направихме почистване на църквата, така че тези, които могат да имат да дойдат, като могат да изчистят за пасхалното тридневие, за най-важните моменти в историческия живот, църквата да бъде чиста. 17 април, Велики четвъртък, литургията ще бъде от 18 часа, Господня вечеря. Измиването на краката на апостолите и благословение на апостолския хляб. От тази литургия също се молим и за свещеническите звания. След литургията принасяме за причастие за личния алтар. Като и знак на това, което чухме, че Исус отива в Бетанда и се осмотява и сега. И той моли учениците да останат с него и да се молят, да бъдат. Така че по този призив на Исус, вечерта от 22 часа до 24:10, 12 часа вечерта, ще има 2 часа от деня и утре, така че който ще ходите за тогава. Тогава ще имаме и гост от Германия, една девушка, която учи там, ще бъде с една група. Те са подготвили 250 и ще намират тази пандемия. 18 април, Велики петък, 18 часа е, може би, една от най-слабите религии през годината, защото в нея няма евхаристия. Момента на осветяването. Но в тази литургия най-важно е и се подлагаме на Светия кръст. Велики петък, ден на Срок пост. На 19 април вечерта, Велика събота, Великото пасхално дене ще бъде от 22 часа, 10 часа вечерта. На другия ден на 20 април, от 10 часа, тържественото литургия ще бъде за благодействие на всички семейства от едно и друго. Този ден ще се подсаде от храната. Нека да се подготвим, слушайки тайнството на изповедта за тази ни пасхална радост. Да честваме с радост тези велики спасители на всички една събития, които са, както казах, сърцето на цялата литургическа година. Знаете, че голямото не съм сам. Затова моля тези, които желаят да се изповядват, нека го направят на сетата. Когато да бъдат за мен, съм разположение, нека през литургията, след литургията също. Събота вечерта и в неделя ще бъде невъзможно сам, да споделям всичко. Така че, хубаво е за празниците на правителството да бъде дълго това нещо. Събота също през целия ден, когато за затъмнение съм на разположение за изповед. Също едно съобщение, което бяха може след Светия манастира на Велики четвъртък, Велики петък, Велика събота, там няма да има литургия, не може всички да се бъдат двойнови. Също едно от църквата има екаси, в които в днешния ден и веднъж от годината ние събираме средства в Исуса, хората, които искат да дадат това, което са решили за нуждите на епархията. И както е традиция всяка година на 1 май, правим екскурзия, така и тази година ще има тези, които искат да дойдат с мен, нека му се обадят и искат да заради маршрута ще бъде до Светлана Бания, в част от Баба Горица и крепостта Цар Мали Град. Пожелавам на всички хубав празник и една седмица изпълнена с много приветствие. Благодаря.